И здравейте хора, аз съм Яки ВГ и днес, както сте разбират къпа на заглавието, ще правим томо в EnderPP и нека да кажем на хай. Да, и... Добре, чайте, нека да започнем с тамбуката. Така. Първият победител печели 6 фулсета. Чайте да му кажем на Underwater BG. Каква е тамбата? 6 фулсета, 3 фул меча, 1 фул брат. Така. Тук малко ще го служа с сетовете, макар и тук сетове 5 сета са. И тук стак легове, мисля. Да, стак са. Стак легове. Как че ме станаха излишни? Бутаме ги. Така. Фулки са. Всичко. Тук фул мечове и една фул брадва от мен. King Crystal. Която рядко ще намерите с емотиконки, в смисъл сърце, така и така. Виж като вземете във вас каква е. Ай, те са се променили. И преди беше по-як. Ето ми къде са 4 легове. Така. И тук победителя печели 4 фулсета. Един меч. Ай, 2 меча станат от мен. Един меч и една фулбрадва. И... стак легове и... да. И тук ти имаме... опа. И тук ти имаме Bad Bobby. И Swordmaster. Опас. И Swordmaster. Тя ми го подари. В смисъл, да. Ти има. Къде си слагам нещата. И това ми ще се заклепа и чао.